Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 мини игри. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тях, счупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И може да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, не забравяйте, че може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрито ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. Освен това, днес от 16.00 съм наживо в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието, където ще играем GTA 5 Roleplay. А сега, приятно гледане! Чарли! Това е за теб! Какво? Искам да гледаш клипа и да си отвориш устата. Мале, Анди, ако знаеш колко е яка тази психоложка. Ако знаеш как ще я мандра съм. Добре, мерси, мерси, контент. Не! Това задължително трябва да го качиш. Не! Тя няма да го види! Ще го види, ще пратят. Ама мъже може да го види. Мъже може да го види. Споко ме, никой не знае за коя става дума. Не. Той има 10 психологически в сервера. Споко ме, ще го нагласа така, че да не се разбере. Ще сложа снимка и име. Трябва да ми я покажеш, Чарли. Ей го и тоя! Вие жена ли не сте виждали, бе? Човек там, майк. А тя с лайфкам ли стримва или? Но чакай малко. Не, има... тя се била ликнала инстаграма в чата да я последват някакви хора там, нещо такова. Името ми го прати. А по-добра ли от... Чай, че то още записваш, ще се върна да ни прецака. Не, на това вяра му нямайте. Няма нищо свято за него в името на гледания. А Васе, ако не го качиш, то може да направим. Може да правим родопска тройка на тази психоложка. Знаеш как се прави тя? Чарли, не да се за Чарли, имам си жена, аз други жени не поглеждам. Чарли, знаеш, това са 20 хиляди гледания. По-върт съм отколкото за един път. Родопска тройка се прави по принцип като Васето и държи очилата и аз я... Какво направи аз? Какво? Ти ще държиш очилата, докато аз я мандръсам. Окей. Плюс 20 хиляди гледания. Плюс 20 хиляди гледания. Не, това няма да го кажа. Човек, аз ще трябва да се екстрадирам сам. Еми, приготвяй се. Чарли? Не знаеш какви неща съм качвал. Значи не си ми гледал достатъчно клиповете. Да, абсолютно. Турбо знае най-добре. Качих това с циците на уния, то това няма да кача. Ай, моля ти се! О, колко ти е лошо, Василе. Чарли, този е подъл, да знаеш. Не. Той въсенчето ме приятел, няма да го качи това. А най-лошото, че единствения в момента, който се кефи най-много е скъла, който го стримва всичко това. Муна! Кое е най-добре? Не. Аз ще се самоубия просто. О, да, от кога не сме играли в отбор и това ми липсваше. Дайте да удреме. О, шефа на бакшишите от моят отбор! Какво съвпадение? Не, аз няма да говоря повече. Нали знаеш, че ще намерим. Ще вземе и Херман и само стойте гледай. Елате, добре сте ми дошли. Мане. Ох. Нали знаеш какво вика Херман, че те намерим? Не го знам кой е Херман, само да ти кажа. Не. Айде. Червената турбинка замина. А ето го и Чарли. Лука си, Йоши. О, и Фрото. Не. Ух. Прави се, бе. Не, не, болен. Това рейсъра ме блъска за кой път вече? Закъсни. Ай, сега не ми пречи, да е. Чарли! Съживиш. Чарли! Ох, добре, значи поживи го, аз нарочно спрях, за да не искам да падна. Добре. Абе, вие кадове, мръсни малки. Добре, той ме спаси, червения. Браво, благодаря. Ух, тък му умирах. Ей, болен. Айде умреш. Е, бати б***. Тие жълтите и зелените се тимват. О! Да. Не!
Не! Не! Какво се цим, аз си карам просто в кръг. Възкръснах! Леле! Едвам, едвам! Абе, ти защо се плъскат, бе? Мислех, че е готи. Ние сме 6 зелени! Меню? Спектейтваме Васето да видим как ще умре. Не, турбо ти мене, няма да спектейтваш. Спектейтвам, да знаеш, вече те спектейтвам. Умирам, Диман драгвам, усещам го! Моля ви се спрете! А така. Ох, жив съм. Чакай той как ти Диман драгвате, нали? Чакай, скъл, внимавай. Така, супер. Да, звънете, виждам къде си, виждам. А, жълти умира! Ние ще спечелим с 6 човека! Нито един няма да умре от нашите! Само гледай! Не. Малко съм и ще умрет. Хайде, таки! 100% така? Ще умрет. Давай! Кое ще най-интересното? Ай! Са падате. Кое ще най-интересното? Мисля на Антонов как ще умре. Да. Хайде, на Антонов. Не, шефе! Живей, шефе! Четирима зелени и таксито ще ви прави... Аз ще се жертвам за таки. Къде е? Айде! Не, такси! Такси! Разберете, това е такси! Таки! Не, завъртяха го! Умри, бе! Да, ма мога да кара много! Антонов ми пречи и сега го пътна! Василе! Четвърти! Василе, прецака всичко! Тихо! Сега гледайте как спечели такси! Не! Таки, моля ти се, умри! Ето, това наша рамали! Браво! Удри! Удри, скале! Удри, че падне вашия. Давай! Мачкай! Браво! Чарли в разговора ли е? То май до две победи. Заради тебе вече не говори. Не, аз няма да говоря. То бесето е... Чарли съдна. Ох, ева тука как... Мандрия, чакай. Какво? Какво, Турбо? Гледам мандаринка пред мен. Какъв мандрия? Добре. Мале, как си? Ти това ли гледаш? Не гледаш ли, а гледаш мандаринката? Айде, бой по Чарли, а така. Не, по Чарли, по куци. Не, намери се ми на един мандрак, не. Не мога да потегля. Не. Добре. Не, никакъв случай един мандрак, не. Така, айде, тоя синя умира. Абе, жълт. Ей, гад. Про, махни се. Айде, боля. Не, зелен каска! Кашчице! Добре, аз слизам малко по-надолу. Това е момента, в който Фро виждам, че умира. Турбо, слез при мен! Какъв буку, бе! Ох, Чарли! Болен, ще се казвам, Турбо те прецака. Чарли, къде си? Ей, тука! Умри, Турбо! Умри! Умри! Айде! Умри? Е, така сметка няма да живееш. Виж, добре! Виж, с Мария заедно умряхме. Ох, майко, да го изтвърлих. Винаги заедно, винаги. Оп, Фрото май умря. Да. Лека. Абе, мръднете ме! Бутай твоите, бе. Чакай, ще бутам Чарли. Ох, то сейф. Абе, човек, зелените още са 6. Ние винаги ще бъдем 6. Зелените са пълни мишите руки, бе. 5. Не мога да потегля. Добре, благодаря. Улеснихте ме. Чарли, правиш ги. Удри по Чарлито, браво! Айде, аз 100 път съм за Чарли. Какво стана, Сони, дете те бутна в ония сирена, те изчека. Нищо не си в сирена. Себаст! Не! Не, скъл го, Роба, пак. Да. И че... падаш. Така да видим Чарли как ще умре. Да, точно така. Анди, това е от нашите. Нека биете, бе. Нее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 ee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 e
Айди, скъл, отиде право, Чарли. А, какво направи Даша? Сериозно ли? На Антонов ми лагна. Не, той просто се хвърли. О, айде, приятели, давайте. Така. Да се пазим в началото. Чарли замина. Айде. Бебе, полудеш. Ох, рейсаре, рейсаре. Ле-ле-ле-ле-ле, това няма свърши добре. Така. Ху-ху-ху. Не, аз на тези игри съм спокоен. Ох, ох. Това не е хубаво. Да си издава странни звуци. Не, не, няма такова нещо. Ела тука, жълтурко. Мале фрото.
Севаста излетя, yes! Болния! Ей! Ей! Разкарай се тук, бе, вирус! Купил съм си маска, не можеш да ме докосваш! Ей, Фро, как намря? Не, не съм. Така. Чакай да помогна на нашия. Упс. Така. Тук вижте ми го отбора. Тук не с българи. Ами ние пак правец? Сме петима. Добре съм днеска, българи. Ох. Лелендере. Ева тука червенушко. Айде, пътувай, пътувай! Йес! Умря. Не, жив е. Как жив е? Жив е. Пу да му се навини. Ендере! Ендере! Бител е мъртъв. Леле, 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 леле. Искам не мога навира. Да потегля. Да съм убит. Ендер ме обърна. Нутри! Кака, нутри! Има един син, дето береше, тъй да се отпереше. Диман драгнах! Майко мила, убих ли? Да. Кажи, турбогераше ме. Чакай, стой. Стой. Стой, да видя. Айде, о, да. Двама зелени на син и жълт. Така. Да, Василе, гледам те. Гераш ме. Гераш и как печеля? Как умираш. Гледаме как умираш. Чакай, подготвил съм се. Преместил съм картата от това моят point of view съм го преместил под... Значи ако може да не ме блъска, каска. Имам предвид долу, под дупката съм, гледам те. Под дупката ме гледаш. Да. Добре. Ще види, ако нещо друго видиш от тази дупка, какво ще стане? Ако нещо кафяво изпадне. Айде жълтия, пада! Така. Задържа се тая гад. Кара в насрещното. Първи умрях да му се... Все пак спечелихме. Мачкай! Лека се. Нали спечелихме, бе? Какво ми казвате, лека? Мисля си кога ще изгори хард диск. Не, с турбо оня ден го гледахме, защото си мислехме, че имаме проблем. 100% му е хелта. Ако искаш, мога да го намалиме веднага. Васе, ти... Да. Това ако го качиш, legit аз повече няма да ти обеля и дума. Еее, хора! Виждате ли как ме изнудва? Само да ти кажа, Чарли. Или един приятел. Какво? Аз това ще ти кажа, монстъра колко пъти ги изрича от тия думи. Да, ама аз съм сериозен. Монстъра всеки път е бил много сериозен. Ууу, с полицейски коли. Пак поставя вестниците. Разбрали се на емо фейсбук и го спамят с памет покани. Еми той ми пише на фейсбук от неговия си фейсбук, докато сте ни вън. Това никога не ползвайте фейсбук, това е... Че ми крашна играта. Това е, защото не искаш да го кача. Чарли, какво ще получа в замяна, ако не го кача? Инферно се е задно, нали? Чарли! Една отварачка. Та отварачка е за твоя гъст, не за моя. Абе, тоя джип е нещо много лек, бе. Аз очаквах да съм взел по-тежко нещо. Така. И първият цвят ще бъде розово. Абе, жука ли съм сменили на това? Айде, приятел, падни! Не! Не успях да го блъсна. Дени. Се почиха ме. Все пак оцелях. Някакво. О, не, нов цвят. О, боже. Удрят ме. Жълто. Жив съм! Това, като изпише жълто... Това червено, как се задържа това? Да, се забави. Така. Да. Е, Дидо! Абе, разкарай се, бе! Къш! Пак жълто. О, да, умри! Умри, бе! Това ме умря. Не! Не успях да се блъскам. Мисля, че следващия гейм мод ще е с линейка. Да. Ми то такси полиция. Пак жълто! Кво става, бе? Това е нагласено, честно. Няма ли някой да умре? Yes, рейсера. Рейсера. Така. Турбо, ти си жив? И аз съм жив. Да, за тебе знам. Не бе! Не бе! Имай милост! Мале, бъл, даш колко е счупен. За тебе има ли? Мале, турбо, каска. Чувин гума! Добре, жив съм. Аз, болния турбо и лоу даш. Айде, пак само бегет.
Ама те ме таргетват мен! Леле! А, не знам. Убих и турбо! Ударихме победата! Уникално си, да. Идиот! Идиот! Може да мръднеш! Фро, ще ми взимаш ти пауръпи. Ох! Вишки! Вишки! Твърде много сте! Много таргетват, човек! Оле-ле! Оле-ле! Добре! Този се беше засилил твърде много! Колко жертвички! Мале! 13 остарахме! Това е какъв е буклук! Мирай в муки, бе! Така! Добре, отново далеч от всички! И ще се падне жълточко, окей, ето така! Бум! Колко ще паднат? Доволно, доволно! 7! И още един май умря! Не! А, да! Толкова са! Шести... Буст! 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 Искам го! Искам го! Взех го! Взех го друг път! Демит! Блъскайте се! А, така! Браво! И лукс! И тоя! 4! Митко ми взе буста, използва го! Супер! Това беше най-зле употребения буст, който съм виждал. Зеленко, зеленко, зеленко! Айде, фъгъла! Опа! Как го прецака? Как го прецака? Браво! Скъл! Айде, скъл! Ела, как стана това? Кое? Скъл, това е много слабо с тук човек. Това са зад... не, не знам също, че... Гетриква се. Айде, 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 айде! Мачкай! Имам много здрав гъс! Вау! Днешният клип имаше доста смях. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!